Здравейте, български бели братя и сестри! На този светъл ден, на денят на лятното слънцестояние, празник на слънцето, получихме блага вест от общество Българско бяло братство за участие на концерта 11 юли. Лично Христо Вътев ми се обади с молбата дали те могат да участват на юбилейния концерт-спектакъл по случай 160 годишнината от рождението на Петър Дънов. Аз с радост приех тази негова покана и смятам, че на 11 юли е денят, който ние, българските бели братя, трябва да се единим в българската духовност. Също искам да изкажа своята лична благодарност към професор инженер Живко Желев от Сдружение Единение ден за оказаната съдействие и подкрепа в това голямо начитание, в този голям концерт-спектакъл. Заповядайте, български бели братя, заедно да се единим на 11 юли в българската духовност. Светъл ден!